Здравейте! Искам да ви представя един автомобил GLS 450 модел 2017 година. Един луксозен SUV, 7-местен, с много екстри, който е идеален за семейство или един много добър представителен автомобил. Да покажем втория ред задни седалки, който не е просто за да може да бъде регистрирана като автомобил с възможност за данъчен кредит, а наистина едно ефективно място за комфортно возене на още двама човека, и то не само деца, но и възрастни. Модела има борд, който спомага качването, както и предпазва от странични удари. 20-цолови гуми, много добри Full LED фарове или интелигентна Full LED система. Предни сензори, предна камера, странични камери на 360 градуса, клетка, задна камера, автоматичен багажник. Това, което можем пак автоматично да направим, е да сгъреме седалките, като по този начин багажника става доста голям, както виждате, и ефективно по най-мързеливия начин да ги разгънем. Допълнително пространство за резервна гума. Черен интериор. Тук може да заключим автомобила само с едно докосване. Влизането е keyless, без ключ. Врати с вакуум. И сега може да се повозиме малко. Първо седалката. Колата, както казахме, с вакуум, което уплътнява допълнително и обешумява автомобила. Седалката да настроим. Както и волана. Разбира се, всичко е електрически регулируемо. Безключово палене. Автоматично се достяга. Много системи за сигурност притежава автомобила. Доста динамичен автомобил за размерите си. Много тих. Вижте как преминава през спящия полицай. Заради Airmatic системата и избора на режим. В случая сме избрали комфортен режим, имаме спортен режим, имаме офроуд режим и много други. Връзка Android Auto и Apple CarPlay, което практически прави вашия автомобил винаги с актуален софтуер, актуални
навигации, карти, бърз достъп до телефонните указатели. Имаме 360 градусова камера с асистент за паркиране. Сега искам да покажа салона, който е уникално запазен. Кожата е много висококачествена и както виждате няма абсолютно никакви следи от употреба. Разбира се, имаме обдухване на седалките, подгрев на седалките, имаме подгрев и охлаждане на кап холдера. За лятото охлаждаме, за зимата сгряваме. Пакет за пушачи и разбира се подлакътник, който може също да съхранява. Бутон за отваряне на багажа, както и се отварят третия ред прозорци. Ако на децата или на возещите се отзад им стане много горещо, можем да ги охладим. Уникален семейен автомобил, както и много изгоден да бъде закупен от фирма, защото има право на данъчен кредит, може да ползвате облегчение и съответно всички разходи да бъдат приспаднати. Това, което друго искам да кажа, че акустичен преден прозорец, както виждате, има сертификат на него, ако се вижда от видеото. Множество системи за сигурност, много въздушни възглавници, истинско дърво и уникален салон. Колата се продава, като допълнителната информация може да вземете от едно подробно направено описание в обявата.